Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес и утре са много вълнуващи дни за мен, тъй като днес, по-късно през деня, пристигат моите родители от Бургас, защото утре заедно с мама ще ходим до бутика, за да видим финално как ще изглежда моята сватбена рокля. Много е вълнуващо. Допреди малко ходих да си взема обувките, които съм поръчала за роклята, по-скоро единият чифт, защото ще поръчам още един, който съм си харесала дори малко повече, но там доставката отнема повече време, тъй като пристигат от чужбина. Но утре ще отида да пробвам роклята с тези, които сега взех, които също са много хубави, но естествено няма да ви покажа все още, както и роклята, разбира се. Сега с Ради отиваме да направим една тренировка. Ето го Ради. Hello! И той слуша за роклята, той знае какво предстои, но и той нищо не знае също като вас. Така че... Нищо не знам. Нищо не знае, да, миличкия. Но аз ще знам за костюма му. Така че, да, вълнуващи неща предстоят. Също така след фитнеса ще ходя на маникюр и ще изчакам моите родители всъщност в мола, за да може там да се видим, да пием по кафе, може би да хапнем, след което вече ще се приберем. Чули, изглеждаш прекрасно. Включвам се на VoiceOver, за да направя кратък апдейт относно тренировките ми в момента. Бях планирала днес и много ми се искаше да сложа 100 кг на хип тръста. Знаете, че не съм ги вдигала вече от доста време, но за съжаление или не, не се чувствах в кондиция за тази тежест. Затова отново сложих 95 кг, сколкото правих и миналия път. Не всяка тренировка се получава с подобряване на повторенията и вдигане на килограмите. Важното е да сме разумни и да не се вкарваме в нещо, за което усещаме, че не сме готови, конкретно за тежестите в залата. Както видяхте, на хип тръста в тази тренировка правя нормална пирамида от по-малката тежест към най-високата. Когато гледате това видео, ще съм приключила с покачването на килограми. О, да! Започвам лека по лека да навлизам в калориен дефицит, защото времето лети, лятото и сватбата наближават и искам да бъда в много по-добра форма. С брат ми си говорихме, че искаме при този калориен дефицит да опитаме да не намаляме толкова калориите, а да включим повече движение и кардио след тренировка за допълнителна активност. Тъй като не ми се иска отново да загубя месечния си цикъл поради ниските калории. Ще ви държа в течение как вървят нещата, разбира се, съвсем скоро ще запиша влог, в който ви показвам какво хапвам, ползинг и също ми се иска да запиша видео, в което ви показвам любимите си упражнения за горна част. Ще ви бъде ли интересно, може да ми напишете в коментарите. Ако си спомняте, имам такова видео, само че в него ви показвах любимите ми упражнения за дупе и смятам, че беше полезно на много от вас. Накратко, доволна съм от този калориен излишък, изобщо не изглеждам толкова мазна, както миналите години, като достигнах до 57,3 кг, силата ми се покачи и се чувствам страхотно. Супер бърза тренировка. Много мразя, когато не мога да я довърша, да я направя качествено и да се фокусирам, защото след 15 минути общо взето ми е часа за маникюр, а пък тук разстоянията в София са доста големи, затова трябва да тръгваме още сега. Мама и тати пристигнаха. Сега с мама сме в един магазин. Абстрахирайте се от бюстието, с което съм. Тази жилетка е много сладка в розово и бяло. Но дънките не ми харесват особено. В принцип с висока талия. Аз харесвам много да с висока талия, но нещо не са моите. Ето това обаче мисля да си го взема. Много е сладко. Отдолу с черно, по-прилепно от дънки или пък клин, би стояло много сладко. Сега за първи път пробвам нещо такова, но поне е по-различно и цвета е много хубав. Тук има едно по-малко глава. Ами, ще я взема. Прибрахме се вкъщи и ще си приготвяме вечеря, като аз съм се подготвила, както виждате, да ви покажа една бърза и лесна рецепта за хумус, която ще бъде в съчетание с спонсорите на днешното видео, а именно бисквитки Огаренос. Бисквитки Огаренос са богати на фибри и не съдържат трансмазнини. Изключително подходящи за всекидневна консумация, като разбира се в умерени количества, много са вкусни, хрупкави и са подходящи за споделяне,
може да ги използвате като разядка, както аз ще направя, или пък когато гледате филм, или за каквото вие прецените. В Instagram в момента тече игра, ще оставя линк долу в описанието на видеото, да прочетете условията и да се включите в играта. И също така отделен линк, в който може да прочетете повече информация за бисквитките, техните видове и каквато друга информация ви интересува. За рецептата за хумуса ще използвам 250 грама нахут от консерва, 2 супени лъжици или 50 грама сусамов тахан, също така 10 мл зехтин и също така половин изцеден лимон. Ето тук съм ги смесила и заедно ще ги сипя. Сега тези съставки ще ги разбия с помощта на чопър, за да може да стане най-добре, след което ще ги намажем на бисквитките. Започвам с разбиването. Нашите разядки с хумус. Искам само да вметна нещо и то е, че например Ради не харесва тахан, така че ако и вие не обичате тахан, може да го изключите от рецептата, пак ще се получи. Както казах, тези от вас, които не обичат, на мен ми остана доста количество от хумуса, може да видите. Аз ще продължа да си го мажа на бисквитки и също така мисля на някой от тях да добавя малко червен пипер. Не на всички, за да може който иска да си взима с червен пипер. Ето така. Аз харесвам с червен пипер по принцип. Сега ще пробваме чизкейка с боровинки на мама Илянка. Така я нарича Ради. Очакваш ли го? Има вътре 6 жълтъка, една чаша захар и 5 пакетчета крема сирене. И хората могат да се заместят с стевия, с нещо, което е така с по-малко калории. Но пак е доста вкусно. Когато жива. Парче да са... Да, бисквита. Изварата с жълтъци и захар. Е по средата. И сгоре от боровинки. Как е? Бърз отговор искам. 10 точки. Илянка е щастлива, че е 10 точки. Добре. Какво е щастлива? И ти си щастлив и за здрава. Включвам се в 12:30. Говоря по-тихо, защото мама и тати си легнаха. И това, което аз правя сега е, че бях забравила, че обувките ми за утре, с които ще пробвам роклята, са отворени. И е важно ногите ми да изглеждат добре, а все пак нямаха никакъв лак. Така че реших да сложа един в розов цвят. Ако може малко да подхожда на маникюра ми от днес, дано да се получи. И да се размажа до утре сутрин, защото често ми се е случвало. Ние си говорихме с нашите, хапнахме и сега ще си махна грима, ще се оправя за лягане, след което заспивам, защото трябва да стана в 7:30, да се подготвя за утрешния ден и в 9:30 трябва с мама да сме в бутика. Много се вълнувам и нямам търпение да лягам да спя, за да дойде утре. Така че с вас ще се видим утре. Лека нощ! С мама вече сме в бутика и сега ще пием по кафе. И чакаме момчето, което ще заснеме цялото преживяване. О, много вълнуваща, роклята ми е отзад в паромната и нямам право да ходя да я гледам преди да дойде момчето, за да заснеме
цялото преживяване, за да може да е максимално естествено и в крайна сметка едно към едно реалната реакция, която ще имам. И мама също. Преди малко мама и тати ме оставиха вкъщи и не съм снимала нищо след бутика, тъй като отидохме да вземем приятелката на брат ми, която е от София. Те ще пътуват заедно за Бургас. Отидохме да хапнем много набързо до мола. Не съм много бързо се случиха нещата, затова и нищо не съм снимала. Хапнахме набързо. Сега ме оставиха, изпратяйки и това беше. Като сега трябва да ви споделя... Всъщност, много искам да ви споделя в детайли нещата, но ще оставя това за след сватбата, за да може да гледате цялото видео, свързано с роклята, като цяло подготовката за роклята и всички детайли по нея. Хора, как да ви кажа, нали знаете това чувство, когато сте много развълнувани и ето тук ви е някакси едно такова напрегнато, но хубаво напрегнато, едно такова хубаво напрежение. Не знам дали се изразявам правилно и дали сте го чувствали, но буквално бях с затворени очи, отворих си очите, за да мога да видя роклята и останах наистина впечатлена. Роклята е точно както си я представях, точно както бяхме обяснили. Бяхме обяснили с мама, че си го представяме. И наистина роклята е уау. Останаха сега през май месец да се направят последните промени като мерки, тъй като сега от края на този месец ще започна да свалям килограми до средата на май, горе-долу. И ще вземем вече финалните мерки и до сватбата не трябва да свалям повече, за да може роклята да пасне перфектно. И разбира се, за скъсяването отдолу по самата обувка също ще е нужно да се направи. И така, и още някакви малки детайли, които сега няма да ви занимавам с тях. Но да, просто улекна ми, видях я, харесах се много, стоях и дълго време с нея, просто защото не исках да я свалям. Толкова ми беше приятно, раздвижих се с нея да видя как е. Просто съм наистина впечатлена и нямам никакво търпение да ви споделя просто и откъде е самата рокля, кой стои за цялото нещо. Защото истината е, че с Радостин влагаме доста, за да може да ви предадем цялата емоция за сватбата и за нейната подготовка, също с майка ми, с момичето от бутика, както и с момчето, което заснема нещата, свързани с сватбата и ще ги обработва. Просто влагаме доста, влагаме времето си, ресурси, любов, за да може това нещо да достигне до вас и да ви бъде максимално приятно да го гледате. И затова нямам никакво търпение, вълнувам се. И най-доброто предстои. Само това ще кажа. Ето ме няколко часа по-късно, върших работа на лаптопа, оправях го вкъщи. Също ме чака тук и една мивчица, така симпатична, но тя ще почака, защото сега е ред да си направя нещо за хапване и това ще бъдат протеинови палачинки, тъй като тази седмица не съм си правила протеинови палачинки, защото все нямам време, но сега в 9:30 вечерта ще си направя протеинови палачинки. Даже вече съм си подготвила продуктите. Ще ги направя с стандартните продукти, тъй като нямам смес за палачинки. Ще използвам 4 цели яйца, едно цяло бананче, около 50 грама овесни ядки и една доза протеин на прах. Ще ги сложа в тази... Право съм много забила. Ще ги сложа в тази купичка и ще ги разбия с пасатора. Вкусни палачинки с сосче без калорики. Ще си хапна. Хем ми се иска болка да приключва, хем не ми се иска да приключва. Трудна работа. Когато си точно. Finally. Хапнах много стабилно. Абсолютно всичко изядох. Сега ме чака една мивка за измиване, след което сядам да обработвам този влог, който сега завършвам, защото искам да бъде качен максимално скоро, така че се заемам, въпреки че вече е около 11 часа. Но
Ще гледам да поработя максимум до един. И така, така че приключвам този влог до тук. Надявам се влога да ви е харесал, да ви е бил интересен. Ако е така, знаете, може да цъкнете палец нагоре за алгоритъма на YouTube. Също така се абонирате за канала ми, ако все още не сте, като цъкнете и камбанката, задължително, просто за да ви излиза известие всеки път, когато качвам ново видео. Също така, може да оставите и коментар, за да подпомогнете допълнително на видеото да достигне до повече хора. Благодаря ви, че ме подкрепяте в абсолютно всичко, което правя. Обичам ви и ще се видим съвсем скоро в следващото видео.